При да започнем с видеото, моля не третирайте това като препоръка, да правите каквото и да е с телата си. Аз не съм учен, не съм медицинско лице. Приемайте това като личен опит и един експеримент. Благодаря ви! Според различни достоверни и не толкова достоверни интернет източници, студения душ или студената терапия имат различни ползи за тялото. Това включва загуба на мазнини, повишаване на имунитета, повишаване на либидото, редуциране на нивата на депресия и намаляване на мускулната треска. Дали това беше така за мен и дали изпитах някои от тези ползи, ще разберете ако останете в това видео до края. Но преди да ви разкажа за ползите и минусите, които аз видях от студения душ, нека ви разкажа как и защо го направих. Тези от вас, които вече ме познават, в никакъв случай няма да се изненадат, ако ви кажа, че за пръв път чух за навика да се взима студен душ сутрин, от шоуто на Тим Ферис, от неговия личен опит и от неговия гост тогава Уим Хоф. Метода на Уим Хоф стана все по-популярен през годините. Студената терапия, нещата, които прави той, стигнаха до много хора. Той е просто един феномен, един човек, който показва, че чупи постоянно границите на човешкото и невъзможното. Събра много последователи. Може би сте забелязали последните години, че се появиха хора, които ходят на черни връх по шорти. Да, те са негови последователи. Но както и да е, защо аз реших да пробвам това нещо? Това беше зимата на 2017 някъде. Аз бях в Естония по това време и реших, че е перфектният момент, когато навън е минус 10 градуса, да опитам да взима студен душ. Правих го около 30 секунди, между 15 и 40 секунди всяка сутрин. Започвах с сладка вода и минах към студена. Мислих си, че само съм го правил веднъж зимата, сега ще ми е лесно. Само че въобще не беше така. Първо и второ, пуснах се доста повече. 3 май, неделя, около 10 часа, време е за първият студен душ. Това, което правих всяка сутрин е, като вляза в банята, да завъртя кранчето студена вода на само студена, да пусна водата, не много силно, да си наплискам хубаво лицето, крайниците и сърцето, да усетя колко е студена водата, да си поема въздух и да вляза. И така, 30 дни. Първия ден, адски стрес, едвам дишах, наистина така се чувства човек, все едно е някакво малко безпомощно детенце. И ние всъщност сме такива, ако се замислите, ама сме забравили. И издържах само 20 секунди. И това беше. Бях доволен, направих го. Втория ден реших, че 20 е твърде малко, ще опитам малко повече, гледам тук известни ютубъри го правят. А аз когато го правих, още не го бяха чували. Както идея, не съм тук да се доказвам. Реших, че втория ден ще опитам да издържа повече, дигнах на 40 секунди, после още малко стигнах до една минута. Ден 6. Това за 7 рекорда. И една вечер гледах документалния филм за Уим Хоф на Yes Theory. Не знам дали сте гледали, вижте им канала, много интересни хора са. И там той каза, че всичко е в главата ни. Можем да издържим много под студена вода. И реших, че опитам. И така, един ден станах и успях да издържа цели 3 минути под студената вода. Беше много гадно и ми е супер студено. 3 минути. Е достатъчно човек да се вземе душ. Започвам дори да използвам и душгел понякога, въпреки че доста разсейващо занятие. И всъщност това, което помага на човек да издържи, поне на мен помогна. Не съм правил дихателните техники на Уим Хоф, за тия, които са познати, въобще не ги знам. Доста са изчанчени, доста са шантави, може и до там да стигна, не знам, за сега няма. Но просто дишах дълбоко, поемах си въздух и го издишах рязко и така успях да поиздържа малко повече. Но това беше състезание с мен самия. Не съм се опитвал да се състезавам с никой. Целта ми не беше... Може би някой това ще кажат, но целта ми не беше да се направя тук на много корафи, че мога да стоя под студената вода дълго. Издържах най-много около 4 минути и половина. Имаше някои дни, в които опитвах да хващам различни англи с камерата и влизах и излизах от водата постоянно. Така че минаваше доста време, докато го правя. Но това, но целта ми не беше да стоя толкова дълго. В един момент, като тезах себе си, ми беше достатъчно. С здравословните ползи са ми цел до някъде, но повече исках да изляза от комфорта. Последните месеци на карантина бяха доста лениви. Накрая сякаш свикнахме да седим вътре, въпреки че аз много не седях, но живот се забави. Някакси някои хора май им хареса супер много дори, не знам. Но аз имах нужда да направя нещо ново, нещо различно. Писна ми от еднообразие, исках да изляза от комфорта. Сезона и се докарам малко стрес. И познайте какво?
Получи ми се отлично. Не съм спал само по 5 часа и нещо. Сега около 8 часа и ми е супер студено. И въобще не искам да се взема студен душ. Да видим какво стана. Когато сутрин стана и първото нещо е да се облея студена вода, още не съм се събудил. Въобще не искам да го правя, хора. Въобще водата с времето не става по-топла. Колко ли градуса е тази вода, човек? Между другото, сега преди малко помолих един приятел Ицо да я измери. Да, водата е около 13-14 градуса. Не знам това много студено ви се струва или не. Но водата с времето не става по-топла, все толкова студена е, все толкова е гадно. Като те хитне и тук отзад, зад гърба, направо, супер гадно е. Не става лесно, не става комфортно, ама никак всеки изминал ден. Супер гадно е. И ако сутрин го направя това нещо, то през деня си съм готов да се подложа на други изпитания, много по-лесно и да изляза от комфорт с зона, защото извън комфортната зона е всичко, което искаме. Но сега определено се чувствам по-буден. Дали ще продължа да го правя? Не мисля. Няма да го правя редовно, няма да го правя всеки ден. Ще го правя от време на време, когато искам да го получа този ефект, когато го търся. Защото ние много често в живота си справяме пред изпитания и се чудим дали да скочим или не. Но общо взето, от другата страна страха няма нищо. Не беше толкова страшно да вляза под водата. Не ви казвам да го правите, преценете си здравословното състояние и всичко. И впред, каквото искате, това е съвет. Даже ви казвам да не го правите. Да си измия ръцете. Не го правете. Други ползи. Не знам дали изгубих мазнини. Не съм си ги мерил по време на изпитанието. Не съм си мерил теглото. Не знам дали ми се повиши либидото или намали депресията. Чувствам се окей, чувствам се добре, енергичен съм. Имах постоянни нива на енергия. Спрях да пия кафе, друг чалендж, за който май ще ви говоря следващата седмица. И освен това се чувствах доста бодър и енергичен през целия ден. Не съм почвал да ставам по-рано или да се лягам по-рано в никакъв случай. И има един огромен минус. Имаше някои дни, в които просто ми беше студено през целия ден. Мислих си, че вече след като съм го правил зимата, няма да срещна това затруднение. Напротив, когато го правих преди зимата, в апартамент, който живеех, беше много-много топло. Докато сега, някои дни, в които беше студено и дъждовно, просто през целия ден, още от сутринта, като се облея тя от 3 минути под студена вода. И средно прекарвах 2 минути, може би през целия период, но като се облея тялото със студена вода, после цял ден е супер студено и беше много гадно. Наистина не мога да се топля с вълнени чорапи, спортувам. И така нататък. Просто беше гадничко, това е основния минус. И да, и като цяло, понякога чисто психически, като знаеш, че ставаш и днеска въобще не ти е до това и че те чака, и не винаги е яко. Бум! Бях почнал да му се кефа на този чалендж, ама определено не е яко вече, човек. Правим го, няко остане. Правим го. Но яко след като го направиш, в момента след като излезеш от банята, това е най-якия момент, това си струваше. Така че това беше един минус, заради който няма да продължа да го правя. Ще го правя лятото, когато е топло, 20 секунди студен душ, супер, освежават, супер. Така че, беше яко. Накрая след 25-я ден нямах търпение да приключа чаленджа, но последния ден беше много яко да се взема студен душ, чувствах се превъзходно. Последен ден, приятели. 30. Yes. И накрая си направих едно парти в банята. Беше действително кеф. Както ви казах, не правя това видео за да се правя на много кораво копиле и на машкар. Това са малко две различни понятия. Правя го първо, защото имам YouTube канал и трябва да качвам съдържание. Защото ми харесва да го споделям с вас, защото ми помогна на мен и си споделям опита. И най-вече защото като почнах да го правя, казах на няколко приятели, почвам да се взимам студен душ, ще го правя 30 дни всеки ден, всяко сутрин, колкото мога. Казах на 4-5 човека и те ме държаха отговорен. Всеки път, като ме видят или от време на време ме питаха, им казах, че ще направя видео за YouTube. Така че това ми помогна, на мен това ми помага и това ми помогна да го свърша това нещо. Като кажа на някой, като го обявя публично. Така че това е голям бенефит от това да го направя това видео за мен самия. Надявам се
то да е помогнало по някакъв начин и на вас. Много ще се радвам, ако е така. Много благодаря на хората, които ми пишат коментари и ми казват, че съдържанието ги кефи, че трябва да достигат повече хора. Много ви благодаря наистина. За мен това значи много и ми помага да съм мотивиран да продължавам да го правя. Ако ви кефи това видео, може да го шернете с ваш приятел, да се абонирате, да ми напишете някакво нещо, може и да ме схейтите. Няма проблем. Благодаря ви много. Това беше всичко за този път. Ако сте слушали внимателно, вече сте разбрали за какво ще говорим следващия. И ще се видим отново съвсем, съвсем скоро. Чао, хора! Със сигурност имах постоянни нива на депресия. Hola, chicas, mi gente.